Ко става, зрители, аз съм Бедни Мар, тук с мен е... Иван05. Снимам клип. Абе, снимам клип за YouTube. ОМГ сега стана някак така. Така, зрители, почваме Survival. Мой сервер, от моя гледна точка. Може да направим и такова поредица на тази. Точно това снимаме клип. Ти какво мислиш? Ще добавяме гости, ще добавяме всичко. Така че започваме Survival. Ти какво ще търсиш овци, крави или ще събираш? Първо ще събера дърво. Иначе ще се оправям с храната. Така, зрители, неизвестно. Абонирайте се, харесвайте. Отново казвам. Ще добавям гости. Моя позната по гласа, защото съм бил в интервю с Върколака. Ако ни приеме Будилчо, ни е приятел и може да... Не Върколака, но не знам за Будил и за Върко. Но аз следа и двамата ютубъри. И без това сме приятели. Да, може да снимаме с тях. И ютубъри. Да. Трябва да даваме скайпове. Знаете при Върколака какво може да правите. Знаете и при Будилчо. Но няма да даваме скайпа на Върколака и нито на Будилчо. Защото те са ни забранили. Да. За Върко знаете как. За Будилчо няма да узнаете по-скоро време. Окей, виждам два крипера. И не сме лъжци, наистина. И не сме лъжци. Наистина може да снимаме с истинския Будилчо, истинския Върколак. Само ако те искат, аз мога да падна на Джимпларс с Върколака. Ще ме познаете по името. Аз по името ще ме познаете по име и по глас. Но с ботито не знам. Падна ми се ябълката. Ама ти имаш пержола. Плюс това, аз ще снимам на PES FIFA, както и той, но нямаме да имаме купени игри. I'm sorry. Аз имам купени, но на него няма да му купят. На мен няма ми купат. Да, не му дават. Sorry, чефо. Ой, още една ябълка. Взимай Ванка 05, взимай. Така, зрители, моя сървър, моя гледна точка. О, Неймар, ето тук има крипър. Плюс това, помогна ми. Крипъра помогна, взриви кравата. Малко ходихме, нали така. Ходихме. Тук ни гръмна крипър. Да. Нали не снимахме и така се правихме, че оцеляваме. Трябва да гледате от наша гледна точка, така. Сега ще видите в конзолата, че двамата сме опнати. Аз съм ядеш. двама опнат, така. Изчакай малко. Може да ползваме тъпа Game Mode. Само. Тъпът окей. В беше случай, но Game Mode. Примерно, не мога да стигнем на някаква грамадна кула. Нямаме никакво дърво. Game Mode. Разбирате ли? Тук съм. Така, зрители, щупих цялото брезово дървче. Аз 20... Айде, ще направя 11 на дъбови дъски. Човек, аз имам 5. Какво 5? 5 дъба и вече около 15 брези. Аз ще направя доста пръчки. Направи направи тулшове. Чак за армор не ни трябва време. Не ни е времето, но направи тулс. Аз направих един стик и 24. Иване, аз намерих едно място за къща. Стак да е. Какво намери? Едно място за къща. Къде? Намерих го, ме трябва да се потнеш. Пиша тук.
телепортнах сам. Нищо. Ето тук е местото. Така, ако Ваньо, ако искаш да се портнеш до мене... О, бъгната крава, бъгната крава. Иване? Виж, бъгната крава. Как бъгната, бе? Виж я. Виж я каква е черна. Нещо и скача. Не, така ще отиграт. Не, пропадна ли са и краката? Виж. Не, бе, това са и копитата, бе. Готово. Добре, айде. Виж, това са и копитата. Да започваме Survival. Не, че ние сега не сме се почнали. Иване, тулсове имаш ли? Чакай да направя... ПТДБ. Чакай да направя работна маса. Крафтинг тейбъл или workbench. Да. Да говоря малко английски и малко български. И двамата играем. Което означава геймърски. Това беше beatbox. I'm sorry, че ще ме чувате някакво качина. Но това е. Съжалявам и за мелето в началото на клипа. Не с това, бе, Иване! Как с кирка чупиш? Седно ми е. Искам само да взема малко камък. Я събирам още дърво. Събера малко камък да си направим и двамата. Но преди това ще килна, не минавай. Може да се килваме, ако е така. Да, ама аз няма да му взимам нещата. Що ми взе нещата? Не съм ти ги взимал. Ей! Не съм ти ги взимал. Ей! Айде, взе ги. Взех. Така, докато аз чупа дърво, което може да е много скучно. Най-вече абонирайте се. За моите два канала. Нашите. Те са нашите. Ние снимаме. Да, един е отбор, другия ми е личен канал. Но да, докато чупя дърво... Аз няма да снимам сам. Ще бъда само с него. Да, или с други френдове. Да. Така, сега ще пусна. Сега ще Double the trouble. Малко, докато чупим дърво. 6 минутна песен. Не знам какво е Double the trouble, това е дъбстеп. ОМГ. Какво стана? Така. Почваме от начало. Що? Говоря за това. Като крафна нещата... Ела. Дървоетка малко... Не, като крафна нещата ела тука. Още не съм ги крафнал. Само да кажеш, ние с рапс и подработвам с Camtasia си. Само едно нещо да видя. И ние не сме в един град. Да, в момента не сме в един град, но не трябва да. Ау! Много ме тези тъпте песните. И добре, браво! Правиш долу? Сега ми липсва още една правда. Да, шега! Аз имам доста каче. Каквото е така. Със сестра ми. Не гади. Аз се крафнах нещата.
Също така ще правим влогове. След малко ще правим влогове. Поне ще трябва. Няма да сме, например. Значи аз ще правя влогове, ще стане и влогър и геймър. Как смисъл да почваме да пренощуваме? Ние искаме да станем геймъри, всички да ни знаят името. Аз съм геймър. Името, да. Дадено искаме да ставаме някакви известни ютубъри. Да. Ние сме си геймъри, ама... Иванка, кол намерил ли си? Не. Иначе щяхме да осветим. Фак! Али си редстон, бе, я свети! Я почи да светиш, бе! Редстон ли имаш? Абе, я почи да светиш, бе! Какво имаш редстон ли? Не, пържова. Абе, али си редстон, бе! Почи да светиш! Нема. Абе! Не съм ти кружка. Тап. Дай ми купче редстон, да може и да светна. Е така. Да. Ей, оттам като се приближат. Чакай. Чакай. Не, ево да ти дам нещата, бе. Меч, такива неща. Ирка. Ето. 3, 2, 4, 5. Go. Карали може би така в всичко ще правим. Долу ми се чува гласа. Иначе ако не се чува, просто убивам врат. Аре ли бе. Да нямам авторски права. Пази се! Опа! Аз съм мой ред. Айде дай ми левел. На мен не ми го дава ти го на тебе. Да, що се... Чай, аз ти имам на война. Аз отивам на война. Крипари! Това ще прави Майнкрафт историята. Правим наистина много неща. Майнкрафт, Pets история, Become a Legend. Също аз съм намислил да направя тим аз и моите френдове. Но искам да го направя в момента. Но да си е по-нормално. Да. Мале, убивам крипари и такива неща на ми. Още дори не съм и първи левел. Я чакай, пусни ме. Сам се пусни. Аз ще си таком, да. Ти само, че сложи камък, че... Аз излизам, ти... Ще оправите. Зване! Ако искаш тук да живеем... Вземи тия неща, като излизам, да не ги взимат. Да, ти само меча си вземи. Абе, не бе. Не само меч, само ти. Аре бе! След малко май ще става сутрин. Фак! Отзаде ме трепат ме. Бегай. И ме убиха. Идвай при къщата. Да. Спи. Не! Пази се, бе. Спи тука. Я да вземе нещата. Бе. Спри да ме трепаш, бе. Имам малко сърца. Дори не съм ял. Изчакай малко. Трябва да ям, изчакай. И дай кирката да щупа нещата. И дай меч. Абе, пази се, бе. Нищо, дай меч. Дай, сега да ми загубиш и моя меч. Айде, Ау! за това говоря.
Да, бе, знам. Сега зомбитата ще им вземат меч. Жозе, ма ти можеш да го вземеш, той е наблизо. О, паяк! Дай ще ти помогна, аз имам брадва. Великата брадва. Взех си нещата. Великата брадва. Великата брадва. Хайде, елата ми. Ети меч. Великата брадва. Крипър, бегай! Не бе, аз ще го... Абе, нали аз съм избегал там. После ще го оправим на сутринта. Духата ще го оправим на сутринта. Виж? What the fuck? Това нещо е много малко, бе. Чакай, ще бия крави, защото имаме малки храна. Защото имаме малко храна. Почвам да си... Аз ще го направя, но не... Ние ще правим не знам клипа колко ще ни е дълъг. О, не, скелет, голяма грешка. Скелет, голяма грешка. Вече имаме 2 стрели. И аз съм втория левел. Това още ли е грабъл, бе? Какво? Как ще грабъл? Аз ще оправя нещата тук. Какво се е взривило. Идва зомби насам. Ще отива. Ела, бе. Коме! Много е тъпта да идва при нас. Идва още май. Скелет зомби на... Скелета на 12, зомби го подкрепа на 1. Убиха ли ти? Трафе, кокошка! Какво правите? Кокошко. И как искам тук нека вода на намера. Май няма да намериш. Намерих! Я бе, дай цяло море. Скача! Чакай, има злом, паците не страшно. О, има малко храна. Мали ще умре. Има 35 бреза. Ау! Аре, бе! Тук ще живеем, нали? Ето така. Ще живеем, да ще правим това. Тогава, чакай, какво бях? Щях да направя. Какво? Чакай да се сета какво трябваше да правя. Да. Че ще направи? Не, като отивам в мината. Да не ме решат за редстоун. Иване, що това си го направи? Защото имах кожа. Ами, добре, по-силен ти е айрон. По-силен броня ти е айрон броня. Това Ние правиш? нямаме айрон. Ами да, защото ти правиш. Защото някой го загуби. Все едно си гол, човек. Аз отивам в пещера. Нормално, ама. Не, ела с мене, бе.
Ей, загради да не влезе нещо. Чакай, аз... Ама, нали правя тук в момента... Тук се опитвам да правя максимално... Къде си? Отправя на интериора. Ела. Ела тука. Ела излез. Сега отиваме на мина. Е в мината, бе, нали си имам мина? Не, даде. Имаме си мина, така че да отидем в нея. Аз ходя на лов за айрон, ти ходи на лов за храна. Аз за кол. Храна си имаме. Храна е тук има. Храна всеки може да види навсякъде все пак. Да, все едно да видиш храна в това. В Minecraft Faction сервер. Да, ние виждаме храна. Храна, ама само че от зомбите. Не само от зомбите. Не от зомбите. Бахти равина, човек. А ти влезе ли в пещерата? Абе, ела тук да видиш какво е. Къде си, бе? Ти виждаш ли мене? Ти виждаш ли мене? Аз теб не те виждам. Спални ме при тебе. Чакай. Опа, пише тъпа. О, чакай! Не ми пиши нищо. Изчакай малко. Има тикви. И къде? При мене. Чупи ги с меч. Те само с меч ще чупат. Разбрах. Събрахме ли ги? Да. Айде сега да тръгваме на лов за пещера. После же пак ще си се препаваме в хома. Опа! Сега не знаем къде е тъпия холм. Аз знам къде е. Аз знам на къде е холма, но там е към крата. Към крата е холма. Очи, мои очи, гънзай си би Плъкни, убий овцата. Бобе, аз пея песен на Цеца. Проблем? Да? Пееш по време на клип. А какво толкова? Тук намерих просто овца! Очи, мои очи, гънзай си би Като имам микрофон, по-хубаво ще ми чувате как пея. Аз имам микрофон. Само че много не го използвам. Тук имам даже при мен два микрофона. В момента съм на лаптопа, не на компютъра. Ко? Тази ми не бе! Аз си помислих, че трябва да се... сега! Дем този! Аз съм на половин сърце. Взимай ми нещата, защото... Чакай да имам. Аз се килвам. Как ще се килваш? Аз ще се възвърна път. Аз така като къща ти я започвам. Тогава Защо не ми каза, че не си намерил кремата? Ами, имахме такова грабо в нас. Да го използвам. Да го щупам. Гол! Аз ще се отдава. Ще се отдавиш? Що? Няма ли за това у нас? Сет холм напиши, бе. Абе, тук сет холм няма. Не можеш да си седнеш в холма ли? Не е холма. Не можеш да отидеш в холма. Сега го търса. Това трябваше един човек да стане в холма. Аз отивам. Аз знам къде е холма. Откъде Овца! Гъба и овца! Вече има 4 вълна. Браво, страхотно. Аз имам тук и ще направя едно легло. Аз имам
Окей. Ама това легло ще е мое, друго ще е за теб. Да. Овци. Добре, убия. Вече имаме 2 легла. Вече ще си направим легла. Само 2 овци да килна. И вече овца и при мен има овца. При мен има само една овца. Убихме. Колко вълни имаш? Колко имаш вълни? 4. Колко вълни имаш, де? 4. Аз имам 2-6. Такива и повече. Намерих холма. И? Ела. Тука. Не беше ли тука? Тука е точно така. Не, ето намерих. И? Ивана, нещо се бъгваш. Не тука. Така. Ама да ти се бъгна. Какво? Бъгна се по някакъв начин. Прави 2 легла, да правя нощ и да такова. И да спиме. Ма трябва да си вземеш нещо от нещата. Защото имам малко място. Вземи това. Аз имам 6. Аз имам 6 за аз ти дадох 2. Айде, прави по-бързо леглото, защото го направих за това нощ. Това не е нощ. Ето. Трябва да си направим чест най-накрая. Ох, съм малко да си поспа. Само да ям. О! Може да се спи само през нощта. Дай другото легло. Аре бе, Иване, дай другото легло. То с мене. Аз си го дадох. Маля. Легай. Паси ги, навън. Чакай. Сега, Иване, тук ни е спаун точката. Опа, торците го щити. Айде бе. Трябва да си го направим отделно. Но трябва да си го направим отделно, чакай. Не отделно. Така заедно. Чакай. То не ми даде лего. Чакай бе, искам нещо. Не е отделно бе, човек. Така. Не така, човек. Тук е едно дърво. Тука. Поне по средата да го сложим, вземи твоето легло и го сложи ето тук. Не, то ще бъде също. Добре, така. Абе, пак ли да спим, бе? Да, защото щупих това. Еха, да ти се не види. Сега вече е сутрин. Сега не чупи нищо. Тук чупи само... Аз отивам на лов за... Дай ми нещата. Добре. Ела пред мене. Пред тебе съм. Дам... Каквото си искам. Което не ми трябва ти давам. Аз тъпно ще направя, че ще се отправя. Иване, аз ще кажа къде е равина, за да чупиш малко. Нали, значи като умреш, тук ще спалня. Да? Не. Искам и аз малко храна. Това ти го давам за тебе. Да си направиш и ти така броня. Няма си правя армор от това броня. Не бе, само за това. Не ма си правя армор от кожа. Не бе, само все едно имаме каски за такова. За долу. Добре, тогава айде да отиваме. Дай един дък. Аз ти дам... Ети 10. Не ми трябва. Сега само да подредя. Правиш ли чест? Ти чест ли правиш? Ура! Двоен.
това е тъпо. У който си е негове. Да бе, твое! Ти си го направи. Направи си го ти. Да намерим лава и да го махнем. Трябва ни кофе. Ако си видим, трябва кофе и даймонд. Даймонд кирки. Даймонд кирки за обсидиан. Еми трябва да отидем да търсим даймонд. Ма окей ти. Айде да отидаме. Аз тук само тия неща ще оставя важните. Тия, които не са ми важни. Аз търся пещера. Ето пещера. До нас е. Има до нас пещера, ела. Да бе, знам, че имаме. Ма какво има? Ване! Там има въглища, аз взимам въглища. Ване, ела да видиш едно нещо. Чакай да взема въглищата. Искам да си направим малко такива. Малко факли, малко торче. Вижда тебе. Спри! Вижда тебе. Здрасти. Здрасти, Насе. По-скоро изглеждаш малко повече на Неймар. Е, така изглеждаш повече на Неймар, знаеш ли? Не, ти няма. Айрон! Айрон! Чакай, аз ще го взема. Живея за тебе! Ау, мамка! Как паднах? Как си стрепах? Не! Мой са! Ура! Кой бе? Е, това е мое. Дай половината и на мене, де. Ето, чакай, аз ти дам 20. Човек, ти от целия коли си направил торчове. Да? Боже! Трябваше ли в половината да направим торчове, с другата половина си пазим такова. И не си ми дал торчове. Чакай още. Ето. И правиш торчове винаги с едната половина на кола. С другата оставаш в печката, да спечем айрана, да спечем яденето, да спечем и ние. Не ни пука. Не ни пука какво ще печеме, само да има нещо, с какво да печем. А не с фиданки. Да убиваме мини дърветата. С това дърво, което имаме. Чакай, виж. Ела да видиш. Трябва ми мач. Трябва ми меч. Трябва да го убия. Да, виждам го. Но, долу има по-голям проблем. Уби го. Айрон. Ела. Да. Обичам те, Айрон. Ела. Къде си? Съм надолу. Но при мен има айрон. Ете. Чакай. Виж какво си на мен. Вижте малко. Това са моите, аз убих скелета. Ети ги. И без това са на малко. Все едно ми ще си ги изхъбя. Трябва. Ела, аз ще пропая айрона. Или ти вече го такова? Айрон. Не, айрон. Браво, бе. Ау! Бегай, бе! Ау! Скелет! Фак! Тук с мобове станам. Умряме. Умрях. Бързо да отиваме. Оф! Яс! Абе, ти си до нас, бе. Това са на половин сърце, човек. От тебе ще ходи ли там? Да. Не. Аз ще отивам да си взема нещата. Ти отивай и се портвай до мене. Аз ще изпъка айрона. И какво ще правим от айрона? Добре, защитих се. Какво ще правим от айрона, човек?
взех нещата. Трябва да си взема... Трябва да взема и правим от айрана? кирки. За да вземем... Не, кирки. Кирки за диамант. Да. Диамант. Ти колко имаш айран? Ти колко айран имаш на себе си? Аз 5 намерих. И аз имам 5. Почва се до нас. Как? Аз направо вече си излизам от пещерата, аз вече съм на бял свят. Да, слагай айран тук. Да спечели? Да. Слагай айран да спечели, почваме да спаме тук. Да спам интериора ти. Ще си направим кирки. Ей! Нали се там? Аз ще копая надолу, Нина ще ни правя. Копая надолу колко много. Иване, искам едно нещо да ти кажа. Айран кирките са само за руди, докато не станеме фул айран. Ако нямаме, примерно, ако имаме много айран, само с айран си копаем. Ама сега копаем само рудите. Чули ме? Чули? Да. Виж панталонки. Защо панталонките малко не ми се виждат? Малко не се виждат панталонките. Нормално, това е... Аз съм редстоун. Така да се пъхна в една пещера и ти да почнеш да ме удряш с кирка. И да падат само... И като ме обреш, веднага да избухне вулкан от неща. Снимаме ли още? Че аз снимам. Айрана. Снимаме ли? Снимаме, да. Умале. Не знам. Нещо аз съм казал. Чао, зрители. Къде си? Абонирайте се, харесайте. Пишете коментари и това е. Това казвам, не съм го не. Това стана дългичко. Мисля да го приключваме тук. Аз не. Открихме айран. Всичко. Даймънд не сме открили. Айран. Даймънд по-натам. Даймънд разбирам се по-натам. Правя 2 айран кирки. Даймънд по-натам ще направим. Видео специално за търсене на Даймънд. В пещерата. В пещерата, къде килнаха наси. И мен не ме килнаха, само че аз върнах. Ама аз се върнах и взех нещата. Не, ме килнаха, аз направо се върнах у нас. И аз имам лък наполовина и 3 стрели. Ура! Иване! Си айран кирката, отново ти казвам. Айран кирката е само за чупене на руди. Докато не ставаме много айран, тогава така. Човек, помагаш интериора, ако не завършваме къща в този епизод. Чакай, аз си подреждам. Значи този епизод сме го направили само да направим къщата и да се оправим. И нали да правим интериори, мантериори и тем подобни. Следващия епизод е утре. Аз не разбрах, имам ножици. Аз ти давах ножица, една ножица и такова. Ножицата е за старото, защото и ти ще отговаряш за старото. И само аз. Все пак става, че е наше главно, но аз съм главният овчар, защото сещате, че в момента не имам и овчар. Да. Нашата главна цел тук. Според мен нас е тук да направим една стена. Ето тук. Да ни прикрива това честа. Така, и ето тук да сложим една вратичка. Не бе, човек, това ли никой няма влиза, освен и това да е отделна врата, това да е отделна. Никой, освен ние двамата няма влиза тук. Да. Фак! Какво? Аре, помагай малко с интериора. Аз ти имам долу да копая, бе. Помоги с интериора, тук
да... Чакай! Нали не ползваш Iron кирката? Не! Ползвам Iron кирката само за руди, нали? Аз го измисля това е правило. Чакай. След това, като след Full Iron имаме само диамантчета, Diamond кирката ще използваме само за руди. Obsidian! Аз все едно съм умен човек. О, мале ме. Съм чак толкова глупав да... Кремък. Не човек, нали аз имам кремък в момента, 5 имам кремък. В момента го чупи грабел, тук има по 5. И може да си направим запалка. Ами може, разбира се, ама не имам айрон за това. Имаме Iron. Или ги изразходваме Ами всички. ги разползваме за 2 кирки и 2 ножици. Вече имам 2. Можем да си направим иначе 2. Ако слезем отново. Айде! Аз надолу Сега аз имам главната ни на цел- половин сърце, човек. Другия епизод главната ни цел ще бъде да намерим Iron и диаманти. И най-много искаме да намерим Емералд. Емералди, разбираемо. Да спомня неща от селяне. Да. Това е най-готовото според мен в Майнкрафт, което са ми направили. Това ще си направя. Да, селянчета. Ох, трябват ми пръчки. Дай да взема малко. Защото ми се развали това кирката. Чак, той на мене кирката ми е на един хит. Да бе, на мен вече ми се развали. Пу! Това вас. Това вас е на ограден. Аз сложих вътре в честа кремата. Ма Иване, подрежи тук, това е неподредено нещо. Може ли че струмове си правим за това? Така да се Моля, кажете ни дали ви харесва в коментарите. За да разберем да почнем ли да снимаме тази поредица, да я довършим ли. Да, да довършим ли, почнем ли... Нали, да почнем ли друга и като той... Ако не, вие казвате безплатна игра и ние можем да я почнем, ако искате. Да, може да кажете игри, които да пробваме. Аз не разбирам още, защо не имаш си служи такъв скин? Това ми от играта, човек. Играта ли ти го дала? Да. Иначе само да съм направил да съм сложил един от най-хубавите скинове в тази игра. Кой е той? Иване, ти тук малко подреди честа. Чакай малко. И си вземи... Чакай, аз правя така да можем да скачаме. Еми, нали аз това го правя? Аз това го върших. Ма виж аз как съм го направил, така. Виж. Не, аз това го направих. Не, ти си чупи да, това ти тук си го направил, ма. Не, аз това всичкото съм го направил. Ти нещо много малко ми струва къщата. Трябва да се оголеми. На мен не ми се струва малка. Вие напишете в коментарите, моля ви, дали ви се струва малка. Според мен не е малка. Според мен е доста малка. Ние ще направим и една стая. Виж колко блока ти. Айде ще направим една стая и долу. 3, 4. И долу ще направим стая. И долу ще направим стая. Нека installation. Fuck. Хайде, беги, бе! Въглищата да ги махам ли от това или не? Къде, бе? Е, тук. Няма да... Добре, няма. 4, 5. Аз имам малко да покупая. 5 по колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
5 по 17, това според тебе големо ли е? Според мен е дълго това. Трябва да видим ниво такова. Ниво 12 да търсим Левел диаманти. 12, да търсим даймонд. Да, ела, да копаем толкова. Аз първо ще връщам се на пълни сърце. Добре. Аз чакай да ти ги взема, ама не, няма да ти ги взема. Аз си ги само честите. Май сме близо Що си не до... взимаш честа, бе? Нали у нас е спал? Май съм близо до мина, не знам. Май нямаме покрай мина, не знам. Ако искаш, ела да видиш. Като умреш, ела. Аз съм умрела. Това е ела. Чакай, аз ще стана къде левел. Аз снимам. Какво? Сега ще стана кой е левел сме. Какво беше? Какво беше за левел, не помня. Не, долу на ако е левел сме. Тука... Не знам кой ще спадаме, защото тук не знам какво означаваше това. Натисни F3. Не бе, F2, да, F3, аз съм на него. Не помня какво беше X, Y и U. Я да влезна на едно блокче. Я да покопая малко и ще видя. Да, тук на YouTube ти дава 53-52 като слезнеш. Какво? Не така. Бъгна! Бъгна ми! Това ти бъгна. Готово. Значи май сме близо до пещера, като гледам. Аз поне нищо не чувам, ама на тебе звукът е на 100. Ивана, ти да видиш интериора, аз почвам да копая. Минус 100. Сега минус 100. Сега ще видя. И виж навън кралия нож да се качвам долу да спим. Чакай, спри за малко музиката. Сега. Да. Да. И... Не, няма. Карали ми от кажете да слушате музика и да не чуете как говорим. Втора промоция. Добро Travel. Ще напиша името. Може да стегнете на компа или... Да. Ние ще оформяме клипа заедно. Да. 8 клип без айдван. Добре, само трябва да бърна внимание на гостите. Аз са тята. Играме на Майнкрафт. Намерих султана. Още раза. Аз намерих 5 кремъка. Аз намерих 5 кремъка. Имаме лайм по гибър. Стана. Кей спайдър. Долу ли си? Да, не, двама са. Намерил си мина. Да, стана. Браво. Пази тука, защото падна. О, мале. Ау! Това ме удари, бе! Какво стана? Нека те изпада ме удари. Паяк. Това е паяк. Май го бих. Не! Тук има някакъв спалмер. Къде е той? Тук някъде има спалмер, аз си казвам, човек. И ни излиза по няколко хиляди. Нагадам, че не мога да чупиш спалмер. Фак.
Ама може да сложим факли на тях. На спа. Факли да, ама знаеш колко пясък има. Аз па пясък, колко паяжина има. Това. Ау! Фак! Убихме го. Скрихте, бате! Аз имам клип, излизай! Абе, ако искаме да не излизате. Магарето ще излизай! Абе, как да излизате? Фак! Ивана, моля ме вземеш нещата долу. Той не знае, мамо. Ела бързо тук. Искам тук да Бързо, ела оттатък ще пусне. Това е Кейв Спайдър и долу са ми нещата. Кейв! Фак! Не бе, фак! Ало? Иване, Убихаме. помогни ми долу. Убихаме. Аз имам на Game Mode 1, вероятно това си е наистина спешен. И аз. Това е спешен случай просто. I'm sorry, но съм казал, при спешен случай отивам и си вземам нещата. Това е доста спешен случай. Съм казал само при спешен случай. Creative Mode. Тук ме килват Иван, аз ти видях нещата къде си. И аз знам къде съм твоите неща. Фак. Да, съм си взел всичко. Сърч чипвам, но наистина. Аз беше абсолютно успешен случай. Песе, Кейв Спайдър, как ги убием с един удар? С един хит. Релси, аз ги взимам. О, не мога, защото съм на креатив. Крипър. Ще го убием. Абе, Иване, как ще се горе моментално? Чакай, бе. Как ще се горе моментално? На креатив. Аз ще разгледам. Окей, ще разгледаме на креативи на сервера, само ще оправим. Тук Песи, Кейв Спайдъра. Искам само да разгледам тук, защото ще ядосах. Иван, ти на креатив ли ги слагаш? Точно така? Да. На Survival ще ги слагаш. Аз съм на креатив, аз тук ще. Аз на креатив ги слагам, защото искам да разгледам. Ами, значи, като се прибереме И да не се горе, спалват. И да не се спалват това. като се прибереме горе, ми даваш тортата да ги премахна. Добре. Намерих кол. Но има Кейв Спайдър. Не, само Спайдър. Идвам. Айрон има. Тук няма много. Кирикли. Тук няма много интересни неща. Ранете има от 0. Чакай, не идвай тук, не идвай тук. Не идвай при мен, аз съм на креатив да ги убия само. Защото има тук крипъри, паят и още един крипър. Ай, сега можеш да я дойдеш. Аз направо горе ще качвам на креатив. Аз трябва по-доберно. Не, тук няма нищо. Иван, аз съм на креатив и се прибираме. Иване, даваш точката да ги премахна. Що? Защото ги използваш на креатив. Ако го използваш това нещо на креатив, не използваш. Реди, сорно, искам ако намеря Кейв Спайдъра. Чакай! Ти спяш, като го. Аз се разглеждам. Дали има диаманти.
Ако не да ги отбележа. Ако има да отбележа, че има. Не, направо може на Survivor да изкупиш. Да, Направо може да телепортираш горе при мене. в момента искам да разгледам. Кой има? Едно пръсмахаме. Ще ги фърля в лавата. Кой ще хвърлиш? Торчовете, в лава. Готово. Направо можеш да телепортираш при мене. Не, веднага си идвам. Не, аз съм запушил, но трябва да телепортни. Що запуши? Защото ще дойдат такива спайдери. Да. Не, изчакай. Аз спортнах. Намерих 11 айрон. Барут намерих. 4 пажина. Това е айрона, който имаш. Мой нов. Да, не ще да си направим вълнен пот. Не, той ще изгоря, ако го сложим такова. Аз защо не си сложа гащите? Без това малко ме предпазват. Чакай, аз още съм на креатив, чакай. Game mode. Ама аз нямам брат, изгубил съм се. И ще направя. Долу на Survival съм. Виж, ако искаш да се убедиш, че съм на Survival. Да бе, аз видях, че си направил. Но другия епизод ще направим, ще видим, ще разгледаме по-хубаво пещерата на Survival. Няма да разгледаме по-хубаво на Survival, защото 50 спайдера да ни атакуват, няма да го търпя. По-скоро ще бъдем само на креатив, като слизаме долу. Само, не долу, когато слагаме в тази пещера, може да ще влезем на кредит. Да, и после като намерим диаманти или нещо такова, ще се направим на Survival и ще ги вземем. Иване? Да. И ще ли направим железна врата? Да. Чакай, с какво се прави? Железно, какво? Не. Искам да направиш една кофа. Задължително трябва да имаме една кофа. И ще ли направят 4? Кофи? Не, една кофа, какво да ще направим? Да. Дай 2 кремък. Да ти дам кремък. Да. 2. Ети. И какво ще правиш с тях? Тебе една запалка. Запалка. Ура! Сега ще можем да запалваме зомбита. Иване, сега си направим една градинка. Да. Ей, не! Трябва да спиме. Аз съм на моето место. Аз не мога да легна нещо. 10 бутон да е. Не, аз съм съвсем. С май пъл. Това аз спах. Ти спеш? Ела с мене навън. Ти спеш ли? Чакай, прашчо. Дай да го заградим. Бързо. Аз нямам блокчета. Бързо загради прашчото и кравата да бъдат като наши домашни любимци. Бързо да собствено. Къде е? И овцата.
Как тук не намираме слайм? Ако имаше поне един слайм, щяхме да си имаме въже да караме овците. Какво да имаме въже? Да. Бе, слайма не ти дава въже, човек. Не, то ти дава друго. То ти дава това да е. То ти дава... Топки да е. Топки от слайм. Мама, ти изглеждаш по-малък с тия думи, аз ти казвам. Снимаме клип, нали знаеш? Да, ама майка ми като си обоят тия неща не трябва да го пропускам. Мисля да приключваме този епизод. Стана няколко часа, даже повече мен. Доста дълъг стана. И аз трябва да гледам и да правя компания на приятели, на гости. Така че, да отидем заедно вкъщи да приключим клипа. Да. И да оправим това всичко, да го... Да, той много се кача, много дълго се кача, еди колко си време. Да, и ти докато си на гости, той ще се качва и страхотно ще е. Плюс това и... Да, ми гаджето. Какво си мислите, бе, хора? Викат кога ще приключваме клипа. Сигурно. Не. Сега искам да видя клипа след като го направим. Ти ще го гледаш. За сигурност да е. Нали ние го направихме. Задължително ти ще го изгледаш и ми кажеш дали е добър. И ще кажеш дали трябва специални ефекти. Да. Първо трябва да си... към къщата. Трябва да си направим такова как да почва. Трябва да направим интро, но... Поред мен не е толкова важно да имаме интро и кватро. Не, аз искам да имам интро. Готино е. Ще имаме интро, ама... Ще измислим на какво е, спокойно. Иване, аз ще направя малко... Тук ще направя градинка. Не, следващия епизод. Използваш другата, тая кирка. Не, щупи ми се другата, за това. Напред си. Сега, само да взема малко пръчки. Почакай, нямам камък. Имаме 40 и нещо, ама аз ги взех, за да си направя. Айде да събличиш се. Слагам си всичко в чест аз. Не си слагай всичко в чест. Той е само бронят. То няма кой ни открадне нещата. Обърни се. Чакай. Опа! Кадре, това беше всичко от мен и от Иван 05. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте, за да ставаме по-популярни. Капчете в коментарите, натиснете, но и пишете дали ви харесва и дали сте да продължим. Също така продължите. Също и това, да ви хареса клипа. Също така може да пишете на какво снимаме, аз съм намислил 5 да снимаме и така нататък. Една секунда да скупат това нещо. Ние ще снимаме клипове и на други игри, на Team Fortress. Той ще има само с мене, но и може да е един от коментаторите. Ако искате да снимате клип от нас, само с нас, само го напишете. Скайп. Ще напишем скайп, фен скайп, който не е и личен скайп. Ще ви напишем и фейсбук. И на двама ни. Фейсбука. Не, фейсбук няма. Скайпа. Добре, само скайпа. Ще напишем
към личният. Ще пратя линк към мой и ще качам всичко от има и в моя личен канал, който е Неймартира и бе Неймартира ще вира, но разбирате, ще ви пратя линк. Пишете, харесвайте, коментирайте. Това беше всичко от мен и Иван 05. Чакай. Дано го гледате. Дано го гледате и така. Тюпки всичко, сори за... Но и дано ви харесате чао. песента се казва Double Trouble и чао! Чао!